Здравейте, приятели! Казвам се Стоян Спасов и днеска бих искал да разкажа малко за моя път в личностното израстване и духовното израстване. Преди 2014 година, до тогава си бях един професионален спортист по борба, който мислеше за работа и за спорт през цялото време, като от много години съм се интересувал от холистична медицина, но чисто на физическо ниво, с билки, с хомеопатия, с различни такива техники, които е само на физическо ниво. И 2014 година нещо се случи с мен и тогава почнах много да се интересувам от духовно развитие, от паранормални неща. И това се случи като че ли от днес за утре, и тъй като в началото нямах никаква представа за какво става въпрос, почнах много да чета по въпроса, изгледах много видеа, много информация, прочетох за всичко и осъзнах, че искам да разбера много повече за духовното израстване на човека. И тогава бях в Германия и бях се уредил, имах хубава работа, отбора, за който се борих, бяха много готини всички, бяха все още са, но аз не съм там. Въобще спонсорите всички, имах много приятели, много близки, но аз, така да се каже, загърбих всичко. Усетих такъв голям порив да се развия малко или много в духовно развитие. Просто такъв ми беше интереса и то не стихващ. И тогава се прибрах в България и почнах да се обучавам в Академия Когиталност в началото. Трябваше да има академия, група от хора да направим курс за личностно развитие, но аз приключих отношенията в Германия, бях дал 3 месеца предизвестие на човека, с който работих и който много уважавам. И вече се прибирам с България и обаждам се, оказва се, че няма никаква група, а съм само аз, който е готов да се обучава точно тогава за този период. И аз тогава поговорих с Ивомир и Еми, които са главните действащи лица в Академия Когиталност. И ги помолих дали могат да ме обучават само мен и да съм в част от екипа. И няколко месеца бях част от екипа и научих супер много от тях. Въобще за всичко. Навързах си пъзила. Въобще семинар Когиталност. Участвах в много семинари Когиталност. Научих се при тях на регресии, на прогресии. Въобще основата, която ми дадоха за моите първи стъпки в духовното развитие, беше наистина много, много силна и аз съм много благодарен за всичко, което направиха за мен. И така, това беше началото. После, поради някакви причини, пак се връщах в стария път, нормална работа и ежедневие, но после, преди около година, бях изпаднал в дупка и осъзнах, че трябва да променя нещо от живота си, то много, много сериозно, и осъзнах, че съм загърбил моето духовно израстване на базата на всичко друго и осъзнах, че това трябва да се промени и почнах да се интересувам пак по същия начин, търсих различни начини, като минах през няколко различни етапа, като преди малко повече от половина година, може би 7-8 месеца, се запознах с Тета Хилинг, моята приятелка от близкото минало, Олга Михова. Не бях виждал няколко години и когато я видях толкова огромно развитие в нея. И тя ми разказа, че всичко това, основното, което е като промяна в нея, се дължи на Тета Хилинг и на практиката, която се самосъвършенства с Тета Хилинг и помага на хората по най-добрия начин. И това толкова много ми хареса, че изявих голямо желание да се обучавам при нея и тък му беше станала преподавателка по Тета Хилинг. И съм много щастлив, че изкарах първите 4 нива при нея и родово изчистване, които мога да кажа, че променят животи, много са силни, и въобще Тета Хилинга като енергийно лечение е за мен специално най-силно въздействаща техника от това, което аз познавам като техники въобще за самолечение и за лечение, енергийно лечение. Това, което мога да кажа, че съм много благодарен и на Олга, че просто колко много прави за хората и ще ги обгрижва по всеки възможен начин, за да могат те да се развиват и да продължат да помагат и те на хората. Осъзнах, че това е моето и искам да се занимавам професионално с това нещо и да помагам на хората, тъй като съм специалист по регресии и прогресии от
може би 10 години. Осъзнах, че много добре се комбинира с тета хилинг, регресии и прогресии, защото то в процеса на самата регресия, ако има някакви негативни чувства, емоции и въобще могат на момента да се трансформират и променят и човека на момента го усеща как става все по-добре и по-добре. Това е което мога да кажа, което ме привлече в тета лечението. И интересното е, че също консултациите и практиките могат да се правят и онлайн. И онлайн става супер силно се усеща, защото да кажем, че последните години вибрацията на Земята и енергиите стават все по-високи и по-високи, все по-силни и това се отразява и може вече и дистанционно, само с видеовръзка да се правят супер силни сеанси и хората го усещат на момента и са, естествено, всички са доста благодарни за това, което и ние правим. И това е което мога да кажа. Вече ми е професия, занимавам се основно само с това. Вече съм помогнал на доста хора да променят малко или много живота си, като те го усещат почти на момента. Имам много регресии направени, много осъзнавания, хората си стигат до различни осъзнавания, промяна на чувства. Има много хора, които не са изпитвали дадени чувства през целия си живот. Има начин, по който могат да се внедрят чувства в човека, ако не е изпитвал дадени чувства, чувства на любов, на признателност, на любов към себе си, и всякакви други, на промяна и трансформиране на ограничаващи вярвания, въобще страхове, паник атаки. Не знам докъде мога да говоря, въобще много глобално може да се въздейства на човека и да се почувства много по-добре от преди и след сесията, като ако има повече проблеми, самия човек, трябват няколко сесии естествено, но това е, може би, най-силното въздействие на хората и трансформации, които аз съм изпитал през моето духовно развитие, като когитално се също дава супер много, но да кажем, че тета лечението го раздробява на малки парченца и за всеки един проблем има различно решение, което почти трансформациите стават на момента. Повечето хора ги усещат на момента, някои хора го усещат малко по-късно, но почти всички усещат промяната на момента, което е супер силното в това лечение и не знам какво друго да кажа. Има много какво да кажа, но общо взето това е за сега. Приятен ден и ако имате някакви усещате някакви спънки, някакви паника, атаки, страхове, отрицателни чувства, нещо, което възпъва, усещате, че сте в дупка, не се колебайте, пишете ми, може да се запишете за безплатна консултация, ще ви обясна неща, каквото аз знам и дали мога да съм полезен първо за даденото нещо, за което става въпрос. И така, приятен ден, не се колебайте, обадете се за безплатна консултация. Чао, чао!